Анархията работи от Питър Гелдерлус. Част 3. Икономика. Не се ли нуждаем от шефове и експерти? Как биха могли анархистите да се самоорганизират в рамките на работните си места и да координират производството и разпределението по отношение на цялата икономика без началници и менеджери? Всъщност, огромно количество ресурси се губи поради наличието на конкуренция и посредници. В крайна сметка работниците са тези, които вършат цялата работа и които разпределят продуктите от нея, и те знаят как да координират усилията си без шефовете да им казват какво да правят. В района на Торино, Италия, 500 000 работници участвали в движение за превземане на фабрики, което е съществувало след Първата световна война. Комунисти, анархисти и други работници, бесни на експлоатацията, започнали да стачкуват без одобрението на синдикатите, и много от тях в крайна сметка успели да поемат контрола върху фабриките, където в последствие създали работнически съвети, които координирали трудовите дейности. Работниците успешно ръководили фабриките сами, без началници. Впоследствие обаче работническите съвети били забранени и постепенно изчезнали, като частично били погълнати от големите синдикати. Съветите застрашавали тяхното съществуване не по-малко, отколкото това на едрите индустриалци, с завземането на чието фабрики започнало всичко. През 2001 година Аржентина най-сетне се сблъсква директно с последиците от остра икономическа криза, която тле от години в страната. Голяма част от населението губи спестяванията си във фалиращите банки и избухват множество бунтове. Аржентина в продължение на години е сочена за пример на блестящо функциониращ неолиберализъм. Истината обаче е, че политиките, които обогатяват чуждестранните инвеститори и аржентинската средна класа, същевременно създават крещяща бедност за големи части от населението. По това време антикапиталистическата съпротива е вече добре развита сред безработните, и след като средната класа губи спестяванията си по време на банковата криза, милиони хора излизат по улиците, отхвърляйки всички фалшиви решения, предлагани от политици, икономисти и корпоративни медии, заявявайки: те трябва да си отидат. Десетки са застреляни от полицията, но хората отвръщат на удара, оттърсвайки се от последните остатъци от страха, завещан им от терора на военната хунта, управлявала Аржентина през 70-те и 80-те. Стотици фабрики, изоставени от собствениците им, са окупирани от работниците, които възстановяват производствения процес, за да могат да изхранват семействата си. В по-радикалните случаи работниците уеднаквяват заплатите си и поравно си поделят ръководните отговорности. Решения се взимат на отворени събрания и някои работници започват да се обучават на нови умения, като например счетоводство. За да е сигурно, че няма да се появи нова менеджерска класа, в някои фабрики ръководните функции се изпълняват на ротационен принцип. В други, работниците настояват колегите им, изпълняващи менеджерски дейности, да продължават да работят наравно с останалите, а счетоводните и маркетингови дела да се вършат след края на трудовите смени. Към момента на писане на тази книга, няколко от тези окупирани фабрики вече са успели да разширят дейността си, като в този процес наемат нови работници от огромната маса безработни в Аржентина. В много случаи окупираните фабрики си разменят необходими суровини и продукти, създавайки сенчеста икономика в духа на солидарността. В един от най-известните случаи, фабриката за керамични изделия Занон, която се намира в Южна Аржентина, е затворена от собственика си през 2001 година. Окупирана е от работниците през следващия януари. Те стартират производството на отворено събрание и сформират комисии, които да отговарят за продажбите, администрацията, планирането, сигурността, хигиената, покупателната дейност, производството, разпространението на продукцията и връзките с обществеността. След окупацията на фабриката, работниците връщат на работа свои колеги, уволнени от предишния собственик. През 2004 броя на работниците в Занон е 270 и фабриката произвежда 50% от количеството продукция, която е създала преди затварянето си. Опитвайки се да си осигурят и качествено здравеопазване, работниците успяват да убедят лекари и психолози да започнат работа във фабриката. Работниците откриват, че могат да си осигурят същите заплати като преди затварянето, работейки само 2 дни в седмицата. Това им позволява да намалят цената на продукцията си с 60%. Организира се мрежа от млади търговци, повечето от които преди това са били безработни, които да рекламират и да продават керамичните изделия, произвеждани в целия град.
Освен чисто производствената си дейност, работещите в Занон са силно ангажирани с редица социални дейности, включително финансови дарения за болници и училища, продажба на керамични изделия на преференциални цени на бедни хора, провеждане на филмови и театрални фестивали на територията на фабриката и провеждане на солидарни акции с други социални движения. Работниците от Занон подкрепят също така борбата на индианците от племенната група Мапуче за автономия и когато доставчикът на глина за Занон отказва да работи повече с фабриката по политически причини, Мапуче стават основният доставчик на глина за Занон. През април 2003 година, с помощта на местните профсъюзи, работниците в Занон са се преборили срещу 4 опита от полицията да ги изхвърли от фабриката. И 4-те опита са отблъснати с сила от работниците с помощта на много техни съседи и другари от различни движения. През юли 2001 година работниците в супермаркета El Tigre в Росарио, Аржентина, окупират работното си място. 2 месеца по-рано собственикът е затворил магазина, обявявайки банкрут и все още дължи на служителите си по няколко месечни заплати. След поредица от безплодни протести, работниците отварят El Tigre и започват да го управляват сами чрез общи събрания. В духа на солидарност, те намаляват цените и започват да продават плодове и зеленчуци, отгледани от местни фермерски кооперативи и стоки, произведени в окупирани от работниците фабрики. Използват част от пространството на магазина, за да отворят културен център, в който се открива библиотека и кафене. Провеждат се политически дискусии, студентски събрания, курсове по йога, театър и куклени представления. През 2003 година в кукления център на El Tigre се провежда национална конференция на работниците, окупирали работните си места, която е посетена от 1500 човека. Мария, член от кооператива El Tigre, казва за преживяването си там. Ако преди 3 години някой ми беше казал, че ще успеем да управляваме това място, нямаше да му повярвам. Вярвах, че имаме нужда от началници, които да ни казват какво да правим, но сега осъзнавам, че заедно може да се справим по-добре от тях. Феоскал Херия, страната на баските, която в момента е окупирана от Испания и Франция, съществува голям комплекс от автономни кооперативи, в които работниците са същевременно и собственици на бизнеса, който развиват. Този комплекс от кооперативи възниква около градчето, наречено Мондрагон, през 1950 година, с 20 работници, които образуват един единствен кооператив. През 1986 година мрежата от кооперативи Мондрагон включва над 19 500 работници, трудещи се в над 100 кооператива. Днес Мондрагон се справя по-добре с глобалната криза, отколкото средностатистическата капиталистическа фирма. През годините Мондрагон е произвеждал разнообразни стоки, включително мебелировка, кухненски принадлежности, машинни детайли, електронни компоненти и се е занимавал с най-различни дейности като печат, корабостроителство и металообработване. В Мондрагон съществуват и хибридни кооперативи, които включват работници и потребители или работници и фермери. Комплексът е създал свой собствен кооператив, отговарящ за социалната сигурност, както и кооперативна банка, която се разраства по-бързо от всяка друга в провинцията на Баските. Органът с най-голяма власт в Мондрагон е Общото събрание, при което всеки работник член получава точно един глас при вземането на решения. Управлението на кооператива се осъществява от избран на Общо събрание управителен съвет, който получава съвети от менеджерски съвет и социален съвет. Има много критики към Мондрагон. Анархистите не са ни най-малко изненадани, че в една демократична структура може да прибивава и елитна менеджерска група. И според критиците на Мондрагон точно това се е случило, защото кооперативът Мондрагон се стреми към успех и го постига в рамките на една капиталистически устроена икономика. Въпреки че успехите на Мондрагон са впечатляващи и доказват пряко погрешността на тезата, че големите индустрии трябва обязателно да са йерархично структурирани, принудителното функциониране в условията на конкуренция и стремеж към печалба е тласнало кооперативите към това да са менеджери на собствената си експлоатация. Например, след като в продължение на десетилетия са се придържали към егалитарните принципи, стоящи в основата на създаването им и изискващи равно заплащане, в крайна сметка кооперативите на Мондрагон решават да повишат заплатите на менеджерите и техническите експерти в сравнение с заплатите на работниците, занимаващи се с физически труд. Причината за това е, че в Мондрагон не успяват да задържат менеджери и експерти, които могат да получат далеч по-големи заплати за уменията си в някоя корпорация.
Този проблем показва необходимостта от смесване на задачите, изискващи физически и интелектуален труд, с цел да се предотврати професионализацията на експертизата, т.е. да не се допусне създаването на експертност, която е качество присъщо изключително на един малоброен елит. Също така, тук виждаме необходимостта от създаването на икономика, при която хората произвеждат не с цел печалба, а с цел да допринесат за другите членове на дадена общност. Така парите ще изгубят значението си и хората ще бъдат мотивирани да се трудят от чувство за принадлежност и солидарност. Хората в днешното високотехнологично общество са приучени да вярват, че примери от миналото или от третия свят не са релевантни на съвременната ситуация. Много хора, които се самоопределят като образовани социолози и икономисти, пренебрегват примера на Мондрагон, позовавайки се на изключителността на културата на баските. Но примери, които демонстрират ефективността на егалитарно структурираните работни места, съществуват дори и в сърцето на модерния капитализъм. Gore Associates, основана в Delaware, е високотехнологична компания с оборот от порядъка на милиони долари, която произвежда непромокаемата материя Gore-Tex, специални изолации за компютърни кабели, полупроводници и части за автомобилната и медицинската индустрии. В Gore Associates заплатите се определят на общи събрания. Работниците не се обръщат един към друг, използвайки титли, няма формална менеджерска структура. Диференциацията между работниците е минимизирана. По всички капиталистически стандарти, включително текучество на персонала, печалба, репутация на произвежданите продукти, позиция в списъка с най-предпочитани за работа компании, Gore е безспорен успех. Важен фактор за успеха на Gore е придържането към това, което някои учени наричат правилото на 150-те. Наблюдавано е, че племената, съставени от ловци и събирачи, както и други успешни общности и нарочно създадени комуни, изглежда поддържат броя на членовете си между 100 и 150. На тази основа е формулирана теорията, че човешкият мозък е способен да се ориентира в мрежи от междуличностни взаимоотношения, съставени от не повече от 150 индивида. Поддържането на близки взаимоотношения, помненето на имената, социални статуси, установени модели на поведение и комуникация – всичко това отнема ментално пространство. Също както други примати живеят в групи, съставени от определен брой членове, който е относително постоянен за даден вид, така и хората изглежда са в оптимална ситуация, когато взаимодействат с точно определен брой индивиди. Всички фабрики на Gore не допускат броя на работниците в тях да надхвърли 150 и така всяка фабрика може да се самоуправлява не само на ниво производство, но и по отношение на маркетинг, изследователска дейност и други. Скептиците често отхвърлят примерите на анархистите, които се отнасят до малки примитивни общности, с твърдението, че в днешно време не е възможно обществото да се организира по този начин при големия брой на световното население. Но нищо не спира едно голямо общество да се организира на базата на множество малки и взаимодействащи си единици. Организацията в малък мащаб очевидно е не само възможна, но и ефективна. Дори в рамките на високотехнологичната индустрия, фабриките на Gore успешно координират дейността си, както една с друга, така и с доставчиците на суровини и крайните потребители, без да им се налага да изоставят организационната си структура, базирана на малобройни единици. Всяка единица, всяка фабрика е способна да организира както вътрешната си структура, така и външните си взаимоотношения с другите единици. Разбира се, примерът с фабрики, които произвеждат успешно в рамките на капитализма и са егалитарно организирани, е далеч от съвършенството. Повечето анархисти биха предпочели всички фабрики по света да изгорят до основи, отколкото да позволят отделни антиавторитарни примери на производство да бъдат използвани с цел да се подслади капитализма. Но тези примери би трябвало поне да демонстрират, че дори и в рамките на голямо и сложно общество, самоорганизацията би могла да сработи успешно. Примерът с Gore е проблематичен, защото работниците не са собственици на фабриките и защото формална менеджерска структура би могла да бъде въведена във всеки момент, ако собствениците пожелаят. Според анархистската теория, проблемите на капитализма съществуват не само в взаимоотношенията между работници и собственици, но и в взаимоотношенията между работници и менеджери. В този смисъл се предполага, че докато съществува разделението работник-менеджер, капитализмът би могъл да се възроди.
Този възглед очевидно се подкрепя от примера с Мондрагон, където постепенно менеджерите започват да получават по-високи заплати и по-голяма власт, възраждайки неравенството и ориентираната към печалба динамика, характерни за капитализма. Взимайки предвид тези наблюдения, неколци на анархисти са разработили очертанията на една икономика на участието. Въпреки че към момента никой все още не е имал възможността да изпробва тези идеи на практика. Сред другите си специфики, икономиката на участието акцентира върху необходимостта от овластяване на всички работници. Начинът това да бъде постигнато е чрез смесването на креативни и механистични работни дейности, на такива, които включват умствен труд и такива, които са свързани с физическа дейност, при което да се създадат те наречените балансирани работни комплекси, в рамките на които да е практически невъзможно възникването на менеджерска класа. По време на бунтовете в Оахака през 2006 година, хора без никакъв опит се самоорганизират и ръководят излъчванията на местните радио и телевизионни станции. Те са мотивирани от социалната необходимост от свободни средства за комуникация. Маршът на тенджерите и тиганите, легендарната женска манифестация, състояла се на 1 август 2006 година, кулминира в спонтанното завземане от хиляди жени на държавната телевизия. Вдъхновени от внезапно обзелото ги усещане за независимост, което придобиват, бунтувайки се срещу традиционното патриархално общество в Оахака, жените превземат канал 9, който систематично оклеветява социалните движения, докато същевременно лицемерно претендира да е телевизията на народа. В началото жените накарали инженерите да им помагат в поддръжката на станцията, но скоро се научили как да го правят сами. Ето част от спомените на една от участничките в събитието. Всеки ден ходех до телевизионната станция, за да я охранявам и да помагам на останалите. Жените бяха организирани в различни комисии, отговарящи за храната, поддържането на чистотата, продукциите и сигурността. Едно от нещата, които ми харесваха, беше, че нямаше лидери. За всяка задача отговаряха групи от по 7 жени. От самото начало се учехме сами как да се справяме с всичко. Спомням си как един ден някой попита дали има човек, който да може да работи с компютър. Тогава много млади момичета излязоха напред, казвайки: аз мога. По радио Университат обявиха, че имаме нужда от хора с технически умения и мнозина дойдоха да ни помогнат. В началото, когато снимахме, често отрязвахме главите на интервюираните, но опитът ни в канал 9 ни научи, че когато човек положи усилия, в крайна сметка нещата се получават, и то добре. В краткото време, за което ръководехме канал 9, преди губернатор Юлисис да нареди антените да бъдат унищожени, ние успяхме да разпространим немалко информация. Показахме игрални и документални филми, които никога не бихте си представили, че може да бъдат излъчени по някоя официална медия. Показахме филми за различни социални движения, за студентското клане в Тлателоко, Мексико Сити, през 1968 година, за кланетата в Агуас, Бланкас и Гереро и тези в Актеал, в Чиапас, за партизанските движения в Куба и Ел Салвадор. По това време канал 9 вече не беше просто канал на жените, беше каналът на всички хора. Хората, които участваха, правеха собствени предавания. Имаше младежка програма, както и програма, посветена на местните жители. Имаше изобличаващи предавания, в които всеки можеше да участва и да разкаже как е пострадал от действията на правителството. Много хора от различни квартали и общности искаха да участват и едва успявахме да осигурим ефирно време за всички. След като окупираната телевизия е свалена от ефир от губернатора, движението окупира всички 11 частни радиостанции в района на Оахака. Единството на техните комерциални програми се заменя от хиляди различни гласове. Има програма на студентите, на групи принадлежащи на женското движение, както и програма, окупирана от анархистите от местен пънк склот. А има и повече програми с участието на коренни жители в сравнение с когато и да е било преди. Малко по-късно хората от движението решават да върнат повечето радиостанции на предишните им самозвани собственици, но запазват контрола върху две от тях. Целта на движението не е да заглуши гласовете на опонентите си, колкото изкуствени да са платените гласове, а просто да осигурят и на себе си възможността и средствата да разпространяват идеите си. Тези две свободни радиостанции функционират успешно в продължение на месеци, докато правителството не ги затваря със сила. Един студент, участвал в завземането, управлението и защитата на радиостанциите, си припомня.
След завземането прочетох статия, в която се казваше, че както подбудителите, така и тези, които осъществяват завземането на радиостанциите, не живеят в Оахака, че идват от другаде и че получават специализирана подкрепа. Там се казваше, че е невъзможно за хора без специално обучение да се справят с техническите аспекти на радиоизлъчванията в такъв кратък срок от време, защото техниката е твърде сложна и специализирана, за да може всеки да работи с нея. Авторите на статията грешаха.